Електронното гласуване ще се осъществява чрез платформата e-Vote, която е сертифицирана и легитимира вота на съветниците, а разискванията и дебатите по отделните точки ще бъдат извършвани чрез приложението Zoom, обясни председателят на местния парламент Мария Динева. Тя допълни, че онлайн заседанието се налага във връзка с заповед от 19 октомври на министра на здравеопазването на България. Председателят на Общински съвет Стара Загора коментира пред телевизия Загора, че тя няма механизми, по които да задължи общинските съветници да провеждат присъствено заседание, като си правят тестове, ако нямат налични зелени сертификати. Доколкото аз имам информация, заповедта на министъра не е отменена, или поне не знам аз да е отменена. Оттам нататък има съветници общински, които не отговарят на изискванията за зелен сертификат. Има ограничение и за брой събирания на едно място. На последното заседание на областния медицински съвет, ли какво се казва, което е към областния управител, попитах изрично как процедираме с заседанията на общинските съвети и указанията на медицинския съвет и на доктор Станков от РЗИ. Изрично беше, че имаме личническа възможност, трябва да заседаваме онлайн и да избягваме живи срещи. А как приемат групите това решение? Не искат ли антигенни тестове или PCR-и, за да може да бъде присъствено, за да има дебати? Чета пак си има дебати и в онлайн среда, какъв е проблема. Мисъл, няма никакъв проблем, никой не е изразил някакви... Болшинството са съгласни, да разбирам. Да, като цяло не съм ги питала, ако това ме е въпроса, защото нали, аз пазвам изискванията, които така или иначе има в момента. А иначе един човек да няма зелен сертификат, ще бъде така. Просто аз съм длъжна да осигуря участие на всичките общински съветници в работата на Общинския съвет. Няма как да ги задължа да си правят антигенни тестове. Да, ама разбираме, че на оперно представление може да се отиде, като се направи антигенен тест, обаче общинските съветници не могат. Ама, нали, то е пожелание на оперно представление. Ако искаш да си направиш антигенен тест, да, ще се направиш и ще отидеш. Ами, това е валидно за общинските съветници. Не съм съгласна. Нали, а до кога ще продължава така онлайн заседанията? В първия момент, в който няма проблем, чисто нали, като някакви такива забрани, аз съм много за заседанията на живо, много по-лесно. Но коя точка от заповедта за разстояние, за квадратура на помещението? Защото има възможност с PCR или антигенни тестове. Ама вече ти отговорих, Станимира. Няма как да задължа някой да си прави какъвто и да било тест. Нали? Ето, примерно, аз не ходя в момента на театър и на опера, защото не желая да си правя тест. Още като излезе заповедта, попитах групите, всеки ръководител на група каза от неговата група колко имат и колко нямат. Сега не ги помня наизуст, но към този момент, когато съм питала, около 15 човека бяха, които не отговаряха на изискванията за зелен сертификат и не се бяха извадили такъв. Ще има ли дебат между общинските съветници по темата за присъствени заседания, зелен сертификат или тестове, предстои да видим.